На форума бе изтъкнато, че държавата губи капацитет и не може да отговаря на бързината на бизнеса, като основните проблеми са недостатъчните пазари и липсата на кадри. Искаме да се разширява това нещо в областта на инфраструктурните проекти и с това, че изтичат капитали от региона ни, благодарение на неправилното администриране. И това искаме да се спре или да се локализира и да търсим друго решение. И целта ни е да се обърнем към източните пазари, като покажем себе си и търсим и взаимовръзката за източните капитали, каквито се явяват колосите Русия и Китай. Без добра транспортна инфраструктура не може да има развитие в региона, заяви заместник областния управител Свилен Иванов. Знаете, че имаме доста сериозни проблеми в тази част. Ще спомена само изграждането на пътя Русе Велико Търново, втория мост на река Дунав, който да е свързан с нея. От там нататък почваме да говорим по другите фактори, които влияят на развитието на регионите, които вече са набелязани чрез нашите стратегии за развитие на Северен централен район. Кмета на Русе Пенчо Милков обеща администрацията да съдейства активно за създаването на среда за стартиращи компании. Искам нашето местоположение да бъде осъзнато, да бъде подпомогнато и защо не да има североизточна икономическа зона, подобна на тази, която има около Пловдив. Нашите мечти са смели, защото виждате в Южна България, те си нямат нито река Дунав, нито нашите стратегически възможности, имат техните, но ние трябва да използваме нашите. Близостта до румънската столица, огромния ресурс, който разполага река Дунав, чудесната подготовка, която има Русенския университет, професионалните ни гимназии във всички направления, от това да постригваш до това да строиш кораби, ние имаме невероятни възможности и не трябва да сме спокойни, когато компании избират други градове без тези възможности. Обмисля се сътрудничество и със съседни общини при кандидатстване пред Европейския съюз и държавата за финансиране по проекти. Затова в моите идеи влизат работа с нашите партньори от съседните общини, за да реализираме идеите си междуобщински и да кандидатстваме пред държавата по този начин. Присъединявам се и към това, което каза заместник областния управител. Изключително съм разочарован, че очакваното обединение на Северен централен и Западния район не се случи, защото тогава кмета на Русе логично трябваше да бъде кмет на най-големия град на река Дунав и влизайки в някакви преговори, всички да знаят, че преговарят с хора, които представляват Дунавската равнина и тогава ние можехме да ви бъдем още повече полезни. И когато водите международни партньори при вас, при нас, да видят, че да се убедят, че вие разполагате с подкрепата на публичната власт. Акцент по време на срещата беше поставен и върху политиките и инструментите за социално развитие.